Проектът е свързан с създаването на микрочипове, които да се пакетират в хартия и да я правят трудна за имитация. Те се изработват от силици и се вграждат в съответния материал с помощта на лазер. Нашия принос е в това, че намерихме начин да сглобяваме или пакетираме тези чипове по нов начин, който ни позволява да ги изтъняваме до 20 микрометра, 5 пъти по-тънко от човешки косъм. Това дава възможност да се вградат в тънки носители, какъвто е хартията, и носители, които са гъвкави. Самата технология представлява принтиране на антена от сребърно мастило върху хартията. След изпичането му мастилото става проводимо и чипът подава сигнал към специален приемник. Слагаме чипа, ползвайки нашата технология, и ламинираме втори лист хартия върху чипа, за да защитим антената и чипа. Цялата дебелина се получава 110 до 115 микрометра, малко повече от човешки косъм, като доларовата банкнота е 110 микрометра. Ние сме много близко до това. Идеята да се защитават парите от фалшификация чрез новите технологии стои на дневен ред от години. Още преди 10 години Европейската централна банка и Банката на Япония изявиха тяхното желание да почнат да вграждат такива чипове в банкноти. Но до този момент няма технология, която да може да пакетира тези чипове в хартия достатъчно бързо и евтино. Освен срещу фалшиви пари, новата разработка може да се ползва за всякакви документи. Вече има и идеи за по-нестандартни приложения. Например, да се вгражда в памперси за възрастни. Когато антената се намокри, чипът подава сигнал, че памперсът трябва да се смени. Сега обаче най-важното е да се намери финансиране, което да помогне на екипа да доусъвършенства изобретението си, за да го внедри в реалното производство.